Книгата „Лъчи от града на Липите“ е създадена за период от 15 години. Главни герои в нея са хора родени, израснали или свързани с Стара Загора. Хора наши съвременници, които вървят по тънката ивица от лъча на светлината, в която се движим, живеем, създаваме и оставяме сътвореното във времето, както споделя авторката. Сакралното кътче в душата на Керка е избрало имената, които населяват тази книга. Аз знам, че вълшебен сън е подсказал, че това чудо ще стане реалност, и знам, че може би това е първата стъпка, след която ще следват и други. Да бъде! За жалост обаче неколцина от героите на „Лъчи от града на Липите“ не са вече между живите, за това пък остава онова, което са изрекли, преживели, сътворили. Остават словото и делата им. Остава онова, което е белязало дните им с непреходност, за което свидетелства и паметта. Шансът обаче, който имам като журналист при срещите си с тези хора в годините, остави жив отпечатък в перото и стремежите ми в търсенето и откриването на ценности. Затова се и опитах в тази книга да предам част от намерените стойности. В интервюта, есета, в очерците ми, за всичките 39 герои, които ви представям в книгата си „Лъчи от града на Липите“, допълва авторката. Керка Хубенова е поет, писател и журналист, член на Съюза на българските писатели и българските журналисти. Автор е на 5 поетични книги, носител е на местни и национални награди за поезия и журналистика. Има отличия от международни конкурси, както и стотици публикувани разкази, статии, очерци, репортажи, пътеписи, интервюта, есета, кореспонденция и други в местният и централния печат. Има над 30 години журналистически стаж. Нейни стихове са превеждани на руски, английски, френски, унгарски и други езици.